Вече е края на март, до преди една седмица времето беше супер студено, но вече е топло и тая година дори се очаква джанките да отделят страшно много нектар с тези температури. Това е една от причините, поради които е супер важно за пролетното развитие пилото веднъж като започне никога да не представя напълно. Но сега ще отворя няколко кошера да видим какво се случва. Дъщеря на 69, свободно оплодена. Значи сега като го гледам, за 20 дена, за 1 месец не е нараснало кой знае колко. Тук какво е? Много прашец. Тук е какво е това пило, так му са започнали да го запечатват. Това е пак пил, което те първа запечатват. Има страшно много млечице на ларвите. Какво е това? Още пило и млечице. Супер много. Ето е майката. И тук яйца няма. Все още. Инструментална майка. Горе-долу е такова е средната сила на семействата в пчелина. Така. Това е майка 36. Буквално последната майка за сезона. Малко ги подпуших, защото са по-нервни. Показвам го, защото това има голямо значение. Когато се предава нова майка, особено когато е от различна линия, първите няколко поколения са като бронирани срещу болестите и другите там патогени на предходната. Тук е прашец. Даже майката тук не е маркирана. Ето прясно запечатано. Тук нататък се очаква бурно развитие. Тук пак пило, което те първо го запечатват. Глупещо са няма. Все още. Така. И тук те първо го запечатват. Прашец. Майката. Надявам се се вижда. Значи тук семействата са повече в района и се конкурират. И това влияе страшно много на прашеца. Това е хранилка тип Братадам. Една от първите ми хранилки. Тук слагам една консерва. Майка 22. Пак средна сила на семейството. Не, кой знае колко силно това семейство. Но пък да го отворим. Прашец. Така, яйца.
пило, което е прясно и малко запечатано, майката. Оп, липсва и едно кръченце. Опак с нас. Кута. Пиво. Започват наново. Ще видим какво ще стане след 2 седмици.